Продължаваме днешното издание на Бизнес Делия на 11 юни. Сменяме темата, ще говорим за българската икономика. Интересни данни излязоха в последните дни и един интересен анализ на Българската стопанска камера. Георги Найдов, икономист, тук при нас. Здравей, добре дошъл. Здравей. Радвам се, че си тук при нас. И можем да коментираме ситуацията в нашата икономика. Хващам се за въпросния доклад, който излезе преди приблизително една седмица, който доклад гласи, че ситуацията по отношение на износа е добра. България се позиционира в първата една трета сред държавите в света по линия на това колко е общия износ и какъв формира дял по отношение на общата глобална икономика. Разбира се, има и някои детайли, които не са чак толкова позитивни в това изследване. Твоя сантимент и твоята нагласа спрямо тези данни, които бяха публикувани. Ти много добре знаеш, че ние сме малка икономика, отворена икономика и експорт е един от двигателите на икономически растеж. Фактите и цифрите наистина от една страна са хубави, като ги гледаме като цифри, от друга страна има и някои, които са по-притеснителни, тъй като все пак две трети от общия износ на България е за Европейския съюз. Трябва да се отбележи, че тази година данните за икономически растеж на водещите европейски икономики върват надолу с всяко 3 месече. Нашия основен партньор е Германия. Германия се очаква да бъде с 0 до 0,5% ръст, а втория ни по големина партньор в Европейския съюз е Италия. Да. Италия в рецесия. Не е ясно до кога Италия ще бъде в рецесия, тъй като там е насочена портфел от около 1 милиард и 200 милиона, свързан с текстилната обувната промишленост за италиански марки. Хубавото е, че те италиански марки не се продават само на италиански пазар, а се продават и на трети страни. Да. Това, което е хубаво да се каже, че износа ни за 2018 не расте чак толкова много, но се модернизира. Тоест, все повече залагаме на иновативни технологии, иновативни производства и компоненти, които изнасяме в Европейския съюз, което е хубаво, защото по този начин караме повече добавена стойност в икономиката, да. Което респективно повишава и доходите на хората, защото продаваме по-скъп продукт. Това са неща, които е хубаво да се отбележи, тъй като все пак за 2018 спрямо 2017 ръст е само проценти 2. Като, почти незначително. Да, почти незначителен, но той е хубав, защото последните 5 години реално България много се реформира от гледна точка на иновативни технологии. Да, на структурата на самия износ. Точно така, да. Може да се отбележи, че реално 79% е ръста на износ на иновативни технологии спрямо 30% общ износ за последните 5 години. Да. Което е показателно, но пак казвам, ние сме много зависими от европейската икономика, по-скоро от страни, и най-вече от страните от еврозоната, предвид там, че за момента вестите, които получаваме, включително от Франция, където, знаеш, вече много време проекти... Политическата и икономическата ситуация е странна там. Брекзит, не е ясно какво ще се случи. Очакваме нов лидер на консервативната партия, нов премиер на Великобритания и общо взето нещата са на кантар, ако мога да използвам тази дума, но данните за началото и на тази година, 2019, са доста, доста обещаващи. Имаме за първото тримесечие, мисля, около 20% ръст на износа и той минава, мисля, че 20 милиарда. Така че нещата от гледна точка на индустрия са добри. Интересно е да се отбележи, между другото, че имаме проби в Китай. Да, това е нещо, което исках да коментираме съвсем специално, тъй като все пак това е пазар, в който той произвежда всичко, буквално. Абсолютно. И все пак и ние имаме някакво присъствие там, което е важно да се отбележи. Много е важно да се отбележи първо едното ни присъствие какво е и то е свързано с увеличаване на над 17% на износа за стоки за Китай. Тоест в началото на тази година износани на стоки за Китай около 205 милиона лева, мисля, че, което е доста показателно. Аз и друго нещо, което исках да отбележа, освен това нещо, че реално ние изместваме Китай в една ниша, свързана с европейския износ, естествено, която се нарича производство на електрически велосипеди. Това е интересно. Да, което това започва през 2016 година. Реално от 2016 година българските производители на електрически велосипеди изнасят за около 60 милиона продукция в Европейския съюз. Да. Този износ вече за миналата година достига близо 260 милиона. От гледна точка на това, че... Това е повече от
4 пъти покачване. Да, абсолютно. Но тук има два интересни аспекта. Първият аспект е, че европейците са много ориентирани към зелената економика, да, към електрически автомобили, всичко, което се движи на тока. Става се повече. Това е единия компонент. Другия компонент е, че Европейската асоциация за производството на велосипеди, която съставлява 25% от всички производители в Европейски съюз, подава сигнал до Европейската комисия за дъмпингов внос на електрически велосипеди от Китай. След което има едно разследване, след което това разследване налага временни мита на китайски внос. Да. И тук се появяваме ние. Да, и от миналата година тези мита са постоянни и варират между 16 и 70% в зависимост от производителя от Китай. И тук вече ние намираме една ниша, където сме очевидно доста конкурентни и тая ниша започва да расте много бързо. И пак казвам, това е също един от продуктите, които говорим за високи технологии, иновативни продукти, е които са иновация. Да, с висока добавена стойност и дават наистина висока добавена стойност за икономиката. Очевидно тези стоки, които са с по-висока добавена стойност, това е целта, към която се стремим, включително и вице-премиера Томислав Дончев представи една стратегия, която общо взето съвсем накратко, тя беше доста дълга, 15-ина, може и 20 страници, да беше, тя общо взето това говореше, че ние трябва да променим структурата на износа ни, да имаме съвсем друга визия по отношение на това как се развиват икономическите отношения у нас. Какво трябва да бъде направено, за да се стимулира това нещо? Има ли конкретни политики, има ли конкретни действия, които може да бъдат предприяти, за да може, освен, разбира се, чрез подобни случаи, когато се налага мита върху дадена стока и ние тогава се появяваме, ние да сме конкурентни дори на един свободен пазар. Единият пример, който мога да дам, е, че няма кола, произведена в Европа, в която да няма някой от компонентите не е български, независимо кой. И той в по-голямата си част е високотехнологичен този компонент. Говорим за електричество, кабели, всякакви жички и дребни детайли, не съм специалист в областта. Като се надяваме това да продължи, тази тенденция да продължи. Тук опираме обаче до липсата на кадри, което всички говорят, защото липсата на кадри ще продължи да дава добавената стойност на икономиката. Това се оказва една спирачка. Голяма. Да, това се оказва голяма спирачка. Има някои инвеститори, които поради тези твърдения напуснаха България, за това, че не могат да намерят квалифицирана работна ръка. Защото има и предвид, че по статистика, пак от Националния статистически институт, около 18% от населението между 25-64 години е ниско образовано или неграмотно. Да. Което значи порядъка на 680 000 човека. Тези хора са извън пазара на труда. И те няма как... Или са на него, но не са чак толкова високо добавена стойност. Трудно, общо взето от хората в... младите хора от между 25 и 35 са около 100, между 150 и 170 000, които имат по-ниско от средното образование. Което реално е един от основните проблеми, защото тези хора трябва да се намери начин, по който най-малкото, което или те да бъдат мотивирани да завършат средно образование, или дори някои анализи казват, че дори тези, които завършват основно образование, излизат неграмотни. Тоест, качеството на образованието от първи до 12-ти клас трябва да бъде значително повишено. Аз виждам, че и в момента се има постъпки в тая сфера на Министерството и на цялото правителство, нали, най-малкото, което е мотивирането на това повече млади хора да започват професията учител, защото в годините на прехода и на промяната си изда абсолютно. И финансово и всякак. Сега вече не чак толкова специално по отношение на финансовия елемент. Да, но виждам, че има много млади хора, които да. Някакси, за съжаление, казвам. Така че това е едно от структурите, определящите неща за бъдеще, защото ако нашата икономика може да разчита на един ресурс от порядъка на 140-150 хиляди души, които могат да вършат работа, която е свързана с опериране на машини, защото все повече ще имаме дигитализация на икономиката, така да го наречем, и все по-малко ръчен труд ще се изисква да се прави, защото тези хора, както кажа, част от тях могат да са ангажирани в икономиката, но те са ангажирани, защото могат да работят нещо с ръцете си. Факт. Да, но ако трябва да вече да се обучават, нали, на машини, високи машини и така нататък, става по-сложно. Ние трябва да имаме едни такива хора, които, дето се казва, имат поне
качествено основно образование или най-малкото средно, за да могат те да бъдат интегрирани в икономиката и по този начин всеки чуждестранен инвеститор ще гледа и с една идея по-сериозно, защото той стъпвайки на нашия пазар, предвид, че ние все още сме с значителна разлика в догонването на доходите в централноевропейските държави и имаме доста конкурентни предимства и това също би било едно от тях. Нещо, което коментирахме съвсем наскоро в нашето предаване, българската икономика расте 3-4% приблизително в последните години. Сравнено с Западна Европа в процентно изражение, това е по-висок процент. Обаче, ако погледнем в номинална стойност, реално нашия растеж е по-нисък от, да кажем, на една Германия, въпреки че тя расте примерно с 1%, кои сравниме в номинално изражение. Как може да се направи този догонващ растеж, който да бъде далеч по-силен от сегашния и съответно това да доведе до все пак някакво настигане? Защото ние в момента общо взето запазваме позиции. Според мен е, за да догонваме, да не кажа Германия, но страни като Унгария, Полша, Словакия, Чехия и така нататък, трябва да имаме един растеж от порядъка на 5,5-6% икономически и то в дългосрочна перспектива. Единият проблем, за който говорихме с теб, е този, който преди малко дискутирахме, да не се връщам пак на него. Но има и някои неща, които трябва да се отбележат от този доклад, който излезе на Европейската комисия за напредъка, регулярният, който излезе всяка година, в който с няколко аспекта няма да се спирам на съдебна реформа, да. Това също е важно. Това е част от пъзела. Това е част от пъзела, но нещото, което казаха, е свързано пак с пазар на труда. Свързано е, че все още държавата няма механизъм за определяне на пазарен механизъм за определяне на минимална работна заплата, той е административно налаган. Да. Там също се говори за ниската безработица, но за това, че има много голяма част от обществото, което не е интегрирано в пазара на труда. Там се говори за лошо управление на публичните разходи, т.е. недостатъчно ефективно, въпреки, че има подобрения в структурната политика, свързана с бюджета, и макроекономическата рамка, също. Абсолютно, и макроекономическата рамка е добра, но отново се изказват опасения относно публичните разходи. Аз винаги съм имал една такава критика и към бюджета, че не е достатъчно ефективно се управляват капиталовите разходи, които се залагат всяка година в бюджета. Капиталовите разходи знаем, че са инструмента на правителството за инвестиция в икономиката. Друго нещо, което е интересно да се отбележи, ние знаем, че когато гледаме брутния вътрешен продукт, гледаме колко са инвестициите. Да. Обаче не може никъде да разбереме, т.е. все още нямаме инструментариума да видим колко са частните инвестиции. Дали те са нула или са повече от нула и ако са нула, как да ги стимулираме, защото частните инвестиции също могат да бутат икономиката нагоре. Така че това са едни неща. Не искам да се връщам, нали, в доклада, също отбелязано, че административната реформа куца, че респективно, въпреки усилията на вице-премиера Дончев, както каза, за въвеждане на все повече и повече електронни услуги, електронно правителство, все още няма. Това са важни аспекти, за които трябва да се говори, защото те са част от цялата рамка. Да, ние постигаме успехи в дадени направления, но в други не постигаме и съответно това се оказва спирачка. Смятам, че има определени неща, които могат да се случат по-добре. Мисля си, че има желание в хората, които управляват, да се случи това нещо. Просто може би трябва малко по-бързо и малко по-ефективно да се направят тези реформи. Знам, че е болезнено, но тези неща трябва да се случат в определени сектори, за да може бизнеса да дадат на него. И пак казвам, външните инвеститори да гледат с една идея малко по-добре на нас, от гледна точка на пазар на труда, за данъци няма да говорим, но ако успеем да оправим пазар на труда предвид критичната демография, която има, тази демография няма да обърнем скоро време, така или иначе, независимо сложен какво процес, случва. Това е по-сложно даже. Но да се опитаме да въведеме мерките за интеграция на тези хора в пазар на труда, на част от тях, за които е възможно, да се опита държавата да подпомогне с каквото може бизнес, т.е. да не го спъва административно и да се опита държавата по някакъв начин да оптимизира своите инструменти за инвестиция в икономиката. Това са няколко, така да кажа, инструмента, които могат абсолютно процент-два да дадат на икономиката ни, която има в момента, да кажем, около 2,5-3 за тази година, което е, респективно, веднага отиваме на 5, което вече ще скъси доста
тези 40 години, които ние смятаме, че ще имаме догонващ тръст с средноевропейските държави. Постепенно вървим към финал, минутка-две някъде остават до края. Volkswagen, темата. Естествено, много се коментира, ние не знаем детайли, това също е важно да бъде отбелязано. Но колко е важна една такава компания за нашата икономика? Била тя Volkswagen или друга голяма компания от този ранг, може и да не е от този сектор, чисто като емблема за нашата икономика. Това... Първо ще кажа, че когато има такъв стратегически инвеститор, глобален, защото Volkswagen е глобална марка, политиците не трябва да говорят. Или ако говорят, да говорят по-малко и то не по телевизията, защото това до някаква степен плаши инвеститора и той почва да преразглежда инвестиционните си намерения и малко при нас стана една фукня, нали, кой е докарал инвеститора, той не го е докарал още. Ще разберем енесен, ще има ли такова решение, защото енесен да не стане, че те могат и да го преразгледат, защото никой не знае енесен каква ще е икономическата ситуация. Но това определено ще е голям червен печат в хубавия смисъл на думата върху нашата страна. След като един от най-големите производители на автомобили в света се е доверил на държава като нашата, значи той е направил достатъчно големи проучвания относно всички сегменти, за които говорихме с теб на нашата икономика и че той ще може да достигне този капацитет на производство, което е заложил преди това. Аз смятам, че имаме доста конкурентни предимства пред страните, които спрягат, основно Сърбия и Турция. Изключвам Европейския съюз, аз не смятам, че имам предвид това, т.е. не го изключвам, това е едно от основните предимства, нали, че сме на общия пазар. Според мен Турция е доста в, така да го кажем, политически разклатена. Да. Според мен предвид това, което се случва и във военната индустрия, ще продължи да бъде така, дори икономически, защото се задават сериозни премеждия с Съединените американски щати. Сърбия, единственото, което някои казаха, че е плюс, е това, че има квоти за руския пазар, което аз не вярвам, че би че чак толкова, да, че чак толкова, толкова определящо. Много благодаря. Съжаление, времето изтече. Георги Найдов ни гостува, икономиста, говорихме си за българската икономика. На кратка пауза, след малко са новините по телевизия Европа и радио Европа, новините сега.